Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Human Fall Flat. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, счупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Също така може да използвате и промокодът ми HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZON.BG. А сега, приятно гледане! Това, което трябва да направим е да отваряме врати. Чакай, още ми лоудва. О май гъл, да отворим врата, невероятно е това. Чакай малко, но има скрити бутони и различни пъзели. Така че... Сериозно ли, до сега се мъчихме да правим трудни неща, сега ще търсим скрити бутони. Трябва да вземем тия кутии да ги сложим върху бутона, това е елементарно. О да, опа, монстрът ти помогна ли? Ела. Не, взимай друга, взимай друга, бе, взимайте три направо да ги носим, бе. Тома една ще стигне. Пусни тази кутия, ще те смажа, пусни ми кутията, ще се метна. Паре, пускам тия. Васе, ще ти метна кутията някъде и ще видиш. Няма да ми я хвърлиш никъде. Искам си кутията. Остави я! Остави ми кутийката! Give it back! Ама пусни я, ти си много дебел! Ох, човек, тия стълби са отвратителни! Боже господи! Така... Оп! Оп! Още мъничко! Така... Мале! Опс! Добре! Само кутията ще бъде достатъчна. Готово! Вратата е отворена, може да оставите това огромно нещо. Монстъра, ти да не си хванал шарка. Бате, ще кажеш, че за първи път ми виждаш героя. Ми, преди не беше толкова петнист. Така... Тук трябва да се изстрелваме обаче. Така че монстъра за тебе няма. Съжалявам. Айде! Аз се изстрелях! Добре, стигнах! Но, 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 но! Аз ти казах, че си твърде дебел. Гад. Искаш аз да те изстрелям? Не, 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 не. Аз ви чакам, за да не взема сейфа. Така. Иначе първи ще си изстрелям. Добре, халдай. Не, турбо ще ме изстреля. С Бого, мали! Човек, качи ме на дървото. Пак не го направих! Добре, то моя не може ли да хвъртне като хората? Е, гаден монстър. Беше най спонят. Стой, възе, махни се там. Оу! Този се стовари върху мен. Ето го! Лети! Къде отиде, бе? И... Турбо... Моля. Хванете ме, хванете ме. Къде си? Ай, можеш да се люлаш, можеш да се люлаш. Правим спасителна операция. Чакай! Чакай! Той се люля. Стой, бе! Да направим влакче, да направим влакче! Айде! Обединението прави сила, хвани се за земята! Не, бе! Монстре! Какво, бе? Чакай! Стой! Стой, с коя ръка? Хвани се като хората. С коя ръка? Еми не знам. Давай! Давай! Хвани турбо! О, много ми е... А! Хвана се! Давай! Напирай се, монстре! Монстре! Вдигай се! Давай! Давай! Не мога да... Много е готово, тебел! Готово, готово! Монстре, пусти се! Давай! Спасихме го! Е, това беше много яко! Така, айде геройчо! Набрах се! Машина! Давай, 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 набирай се, браво! Най-накрая ти дойде къл в главата! Най-накрая, синко мой! Не, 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 моля се, не, не! Не, не! Какво това, лава ли е? Отдолу. Не ме пипай за ръката, ще те шибна! Така... тука малко трябва да влезем в цирка. Опса! Така! Опана! И съм на последното! Хайде! Мале! Секунда! Секунда, че щях да падна! Добре, задържах се! Ори мога да повярвам! Айде бе, инвалиди, такива изчаках се! Монстре, пак се хвърли са! Ох, изкарах се акъла. Ръцете ми виждаш как се хванах. Край, монстъра не може да го направи, той се хвана наобратно. Превърти се, превърти се. Мисля, че някъде падна. Мислиш ли? А, ско мисля и аз същото. Ох, чакайте, не мога да дишам, заболяваме. Аз съм по-добре. Предлагам да го минаваш, защото и двамата сме твърде некадърни, за да направим най-добри нещата. Човек, боли ме на мога! Намерих бутон!
Ай, аз го видях! Натисни го този бутон! Браво! Остана. Натисни го сега. Аз ви са. Ооо, не мога, човек, ще умра. А Турбо! Гери, ти го къде се е хванал? Гадна маймуна! Не искам да падам. Човек, гадна, чакай, мати, чакай, мати, ще пина вода, ще ми стане лошо, не мога от вас, вие сте ненормални. Така. О! Хванах се! Не! Не, не, не! Помощ! Човек, това е най-трудният страйк на това в чалендж, който съм правил. Хора, ако събере този клип 10 000 лайка, ще направим трайно от Тулав чалендж и тримата. Ела тука сега! Правиме го! А, не! Окей, аз ще си го минам, защото се е видял, че ако ви чакам вас... Не, аз в тази игра не мога да игра, човек. Ужас, това е ужасно. Ох, мале! Това тук е ужасно трудно! Той Васе, Васе, прави го, прави го, прави го! Васе, помогни, помогни! Брат, не мога, съжалявам. Така, вече съм на сейф място. Монстъра, гледаме те. Къде си? Сбогом, отчаявам се от вас. Вие сте ненормални. Само да ви кажа, че няма сейф. Трябва да го направите. Моля? Не, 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 не. Мръдни малко по-напред. Няма сейф. Направи го второто, до второто съм. О, браво, ти си велик! Първо, виж как си! Човек, направи го! Браво, бе! Внимай да не паднеш са! Браво, монстре! Браво! Олигофрен такъв! Ма не знаех, че трябва да скача ми по тяло. Смисъл, знаех, ама мисля, че ще го читна. Така, аз ще разгледам през това време какво има насам, с надеждата да се направи някакъв сейф. Я да видим в тази къщичка какво има. Така, ми... Тук няма абсолютно нищо. Оп, излязох през прозореца. Оу! Всъщност... Тук от покрива, мисля, че мога да го читна. Я да видя. Оп! Сега трябва да се засиля, защото не ми стигна засилката. Ето така. Опана! А, ръката ми се изпусна. Защо, бе? Нещо лявата ръка ме предава. Айде, бе, лява ръка. А, добре, добре, качих се. Може би сега ще успея да направя сейф. Чакайте, качвам се по някакви стълби. И щях да се пребия. Окей, хайде, геройче. Леко, леко. Така. Опа, нагоре съм. Така, насам какво имаме? Пикаща статуя. Интересно. Влизаме. Така, тук има някаква врата. О, майка ти! Абе, майка му не е виновна. И ще се хвасам. Леко. Не, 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 няма да излизаш, стоиш тука. Ето, намери бутонче, намери бутонче. Писна ми, бе, не искам да се занимавам да подскачам по всяко едно такова, искам да го мина бързо. Досадно е. Минавай го. Така, тук сега ще се пусна по парзалката. Опала. Това не ни трябва, това не ни трябва, защо вие? Ей, сега искам да се пуснем едновременно. О, прескочи бе тоя път, ела тука, защо бе си? Ела тука, бе. Какво правите, бе? Боже мой! Дуел, дуел. Правиме дуел. Ето, подкосих ти краката. Мускетарска цел. Вземем това нещо, защото ще ни трябва да се пуснем с него. Добре, ела, ела. Готово, издърпах си го. Много ми харесва позата на дупенцето, което прави моя герой. Така, хора, айде, давайте да се пускаме. Ох. Боже мой, вие сте ненормалници. Хора! И трети човек се включва. Абе, пуснете ме да мина просто! Я бой по него. Добре, ясно. Турбо! Той премести дъската. Браво, той... Окей, монстъре, монстъре! Не! О? Ого! Ого! Сега ще видиш ти. Идвам! Идвам! Не! Падай! Монстъре! Падай! Падай! Кат! Пусти таз гега, попадни долу! А! Готово, взимай си я! Задържах се! Мален е нормално такъв.
Трябва да намерим бутона. Гори има камъни. Това е стъкло. Какво ти стъкло? А, е. Наистина. Ама гори има камъни, бе, с камъните ще го струшим. Кое ще струшиш с камъни, бе? Чакай, бе, гледай сега. У нас ни трябва тази дъска. Еми да, трябва ли? Ох, вие чупихте с гегите, браво. Ето, бе, с гегата, да, директно. Тук има бутонче, натискам го. Ето, така. Пасе, ела помогни малко, а така. Айде, бе. Но за да направим път по моста, трябва да използваме и... Стой, ти имам идея, имам идея. Е, така застам отдолу. Не. Трябва да сложим камъни. Абе, не бе, ще стане. Не бе, ще стане. Просто то, трябва да дупката е къса. Чай, обърнете го. Не е къса. Не е стой. Къса. Стой! Майко, не. Дръжа да стане. Айде, не е къса, тук трябва да сложим кръглото, за да се качи нагоре. Защото там моста има... Да, така е по-нависоко. Разминаване, да. Аз отивам да го взема това чудо. Окей, монстър, вземи го и го мушни отдолу. Монстър, бе! Ама не ме ръчкай в бъбреците, бе! Е, къде да те ръчи на друга да освен в бъбрека, бе? Монстър да мине отпред да го поеме. Поеми монстър. Поеме. Чакай, дъската върви надолу, това не ми харесва. Трябва да го бутнем дънерчето още по-напред. Още напред трябва. Не, дънерчето трябваше да влезне с кръгчето от самото начало. Е, дънер и кръгчета влизат навсякъде. Не се научиха, като пясък са. Силе. Чакай. Още малко напред. Кой държи отпред? Никога. Не знам кой държи отпред. Не знам кой държи. Чай, заклещи се, пусти тук. А, така, браво. Не, дръжте. Това трябва да отиде още по-напред. Да, знам, давай. Ама вие сте заклещили дънера. Е, така де. Е, кой монстър е? Яо, пробай се да скочиш. Провал. Да се пробвам аз, Турбо. Аз мога да скачам. Чай, имам идея. Стой, не пипай нищо. Дръж. Ебе. Какво дръж? Хванах се! Добре, маймуна. Подбутни ме! А, добре, мисля, че се хванах! Мисля, че успях! Давай! Ох, горе съм! Васе, хвани! Не! Дърпай, Васе! Чакай! Телефона зарежда! Ами защо не дърпаш, бе? Трябваше да си включи телефона, да се зарежда. Васе, казвай кога разправ. Стоп! Пускам. Пускай! Хвани сега това! Хвани го! Хвани го, пада! Тръж! Добре, Турбо блъскай! Не, тръж! Брате, падам, помощ! Турбо бързо! Още малко! Хванах го! Готово! Тук е да скапам! Турбо, минавай, после ме изчакайте мене и аз да го минам. Не. Монстър, махни това отдолу. Махни го, да! Той падна. Турбо, изблъскай го! Окей. Васил го е хванал, няма нужда да го таковаме, просто се качи върху него. Давай. О, горе умирам от глад. Бих изял слон. Добре, опитахте се да го изблъскате, но не успяхте. Защо да го изблъскваме? Еми, за да минем по-комфортно. О боже, Турбо, добре, айде от мен да мине. Трябваше да остане, защо? Бързо! Приравнете я! Чакай! Браво, супер! Чудно! Пусни я! Готово, минавайте! Ох! Боболечки такива, гледай го как подскачаме! Айде! Първо трябва да намерим бутончето, преди да тръгнем напред. Бутончето! Пусти ме бе! Ей, морж мръсен! Морж вика. Търсете бутончето! Ние това търсим. Ми то няма бутонче. А, мерси за буста, Турбо. Окей, тук няма бутонче. Ти намек хващай за гръбначния стълб, че ще те ритна в лицето и ще ти чупа носа. О, боже, животни мръсни, гледай ги. Гледай го, бе, възползва се от мен. Ох. Басе, хвани ме. Няма, аз... Гадната маймуна търси спокойно. Любов. Не! Чакай, може би ето от тук ще бъде по-лесно, ето така. Монстър, какво направи вече? Сега насам. Аз какво направи? И сега по тези фенери. Айде! Наръж! Мога ли да го мина? Така. Да не го миеш, трябва да отмещавам на Турбо.
Това тук ще бъде обаче малко по-трудно, защото са цели 3 фенера. Оп, засилвам се насам. Отказвам се. О, мале, хварах се и за двата. Леко се разчепнах. Друго официално ме отказа. Добре, сега за този. Трябва хубаво да се засиля, защото се хванах кофти. Така, хварах се за това, мале! Направих го! Браво, бе. Браво. Това ме изпоти обаче. Ех потен, Васил. И сега само... Айде, да съм спокоен, че съм го направил. Тук имаме падащи платформи обаче, така че ще бъде трудничко. Ако монстърът до сега не се беше отказал, е тук съм сигурен, че ще се откажеш. Фенерче, не! Не! Айде, отказвам се. Не. Така, Турбо, ела да го читнеме като хора. Глупо, гледи ми главата. Турбо, къде си? О, боже мой. В дъската. Какво прави той? Иска да сложи дъска ли? Така. Да. Не. Ами, дъската. Аз се захващам за работа и се надявам това да успея да го направя. Той мисля, че не пада. Окей. Прекрасно. Давай. Давай, геройчо. Скачай. Скачай. Браво. Се, мисля, че Турбо има проблем. Не ме интересува, това си е за него. Бързо. Бързо, маймунке. Бързо, вади Триона. Давай. Йес, направих го. Удри. Сейф има ли? Да, направих сейфа. Ей, добре, че съм аз да ви направя сейфовете, бе. Давайте по стълбите. Защо са толкова големи тези стълби, не знам само. Знаете ли какво? Добре, аз просто ще скоча надолу и ще разгледам какво имаме насам. А, направих някакъв сейф? Чакайте, what? Брасе, не виждаш ли пътя на къде? Аз го направих сейф. А, ти си направил сейфа. Ма ти не виждаш ли пътя на къде, бе? Виждам, но исках да разгледам какво има тук. А това отгоре защо беше? Аз съм с 2 гигабайта. Може би е за финала, не знам. Като батка. Я ми помогнете да ги откача и двете. А, така. Къде сте, бе? Дай ми едната, дай ми едната! Айм до, има 3, има други 2, моля те, последни ги искам да те ръце в с 2 гиги. Моля те! А, брат, така, ти си с една, не можеш пас 2! Гледай са за коста тук. И! Дуел! А тая топка? А тая топка? Не! Чакай! Не мога да я врътна като хората, тия ти ми държиш главата и освен главата и гегата. А, готов. Чакай, трябва да се закачи. Не се закача. Трябва да я хванем монстър, хвани я някъде по-нагоре. Хвани я по-нагоре, тук е твърде ниско, да, и... Хвани я по-нагоре, пусни я. Давай. Стой. Късно. Правим го. Монстъре, сега какво правим? Пусти си едната! Ръка! Не! Тъпо същество! Чакай, не прави сейф! Не! Турбо, направи сейф! Внимателно. Тука пише The End. Айде. Така, пускаме се! Идваме! Само да не ни удари това! Само да не ни удари! Монстър! Мух, майко! Окей. Това е краят. Ако сме направили всичко като хората и да сме натиснали абсолютно всички бутони, трябва тази врата да се отвори. Ама... Така като гледам, нещо сме пропуснали. Защо тук пише да се хвърля долу? Я се хвърлям също. Не! GG. Днес тези двамата тотално ме изнервиха. Надявам се все пак и път да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!